Следваща спирка – Котлостроене АД. Котлостроене АД. Следваща спирка – ТЕЦ София. ТЕЦ София. Следваща спирка – булевард История славяно-българска. Булевард История славяно-българска. Следваща спирка – Централен гробищен парк. Централен гробищен парк. Следваща спирка – Хладилен завод. Уважаеми пътници, напомняме ви, че е задължително да валидирате вашите превозни документи на означените валидатори след качване в превозното средство. Хладилен завод. Следваща спирка – площад Сточна гара. Площад Сточна гара. Следваща спирка – площад Сточна гара. Площад Сточна гара. Следваща спирка – улица Княз Борис I. Връзка с метролиния М2. Change here for the M2 metro line. Улица Княз Борис I. Следваща спирка – булевард Христо Ботев. Булевард Христо Ботев. Следваща спирка – улица Опълченска. Улица Опълченска. Следваща спирка – ЖК Панишора. ЖК Панишора. Следваща спирка – булевард Константин Величков. Булевард Константин Величков. Следваща спирка – улица Оряхово. Улица Оряхово. Следваща спирка – Западен парк. Уважаеми пътници, бъдете толерантни и отстъпвайте място на хора с увреждания, възрастни, бременни и родители с деца. Западен парк. Следваща спирка – улица Орио. Улица Орио. Следваща спирка – булевард Луи Пастьор. Уважаеми пътници, напомняме ви, че е задължително да валидирате вашите превозни документи на означените валидатори след качване в превозното средство. Булевард Луи Пастьор. Следваща спирка – читалище Свети Кирил и Методий. Читалище Свети Кирил и Методий. Следваща спирка – триъгълника ЖК Люлин. Триъгълника ЖК Люлин. Следваща спирка – метростанция Сливница. Връзка с метролинии М1 и М4. Change here for the M1 and M4 metro lines. Метростанция Сливница.